Дайте да зойда ли? Не, това е само. Завърши пролетния футболен турнир за аматьори, организиран от футболен клуб Аристон, със съдействието на Зоналния съвет на Българския футболен съюз. Тук при нас беше господин Димитър Димитров, председател на Зоналния съвет, на когото ще дам думата да закрие турнира, след което ще присъстваме на награждаването на победителите и 5 индивидуални приза. Драго ми, че съм упълномощен от господин Синалов да присъствам на заключителната част на този турнир. Господин, първо адмирации към футболен клуб Аристон и президента Синалов за личните условия, които ви е предоставил да играете. За да върши българския футбол от зона, където стигне, това е истината база. Първо нас базите, само отиваме на залози и премии и къртовска работа от детския спорт. Имаме много талантливи деца, много мъжни деца, но всичките нямаме бази. Ни кърчени стоим на едно място от 2004 година. Не сме се класирали на някакъв висок форум, който е много жалко за футбола в България. Когато провежда един такъв турнир, не стоя на един матч или два, явно, че най-добрите отбори стигат до финалната права. Колко знам, турнира е бил 3 дни. Най-ще отбора, значи вие сте най-заслужилите отбори, най-можещи и нормално преди такъв финален състък има победители и победители, но аз присъствам, аз ще видя нормално на председателствени села без глупости и нормално, че по-добрият отбор е победил, но в лицето на своя противник те имаха достоян съперник на финалната права. Благодаря ви, следва най-хубавото нещо в един турнир на награждаване. Второ място с капитан Анатолий Яковенков. Първенец в днешния турнир е отбора на футболен клуб Русе, капитан Калайн Георгиев. Действително, че и 5 номинации, определени от организаторите на турнира. Най-добър вратар Асен Матеев Динамо Киев. Най-добър защитник Людмил Кръстев, ФК Русе. Най-добър полузащитник Венцислав Мойчев, Динамо Киев. Най-полезен състезател Рангел Канев, Ник Дизайн. И голмайстор на турнира Николай Петков, ФК Русе. Благодаря още веднъж от името на организаторите. Всичко хубаво и до нови срещи.